Забравиха мисача. Още чакам, всички се наядаха, ама такъв ми бил късмета. Славите, добре ли си? И така, днеска сме последна вечер на рафда семейно. Всичките. Боби капитана реши да ни почерпи като за последна вечер. Слави, какво да се да нахраним децата. Да не кажат накрая, че са се прибрали гладни. Да. Те се прибират утре към Пловдив, докато ние с Аня отиваме към Созопол и влога продължава от там, общо взето. Нямам думи, айде гледайте ни утре. Само да кажа, между другото, въпреки че се забавих с Сача, тук всичко е много вкусно, наистина. Ресторант Креми, може да го посетите и е много ефтино, даже е по-ефтино, отколкото в Пловдив и всички са доволни. И засмяни, най-вече. С закъснение, но е тук. Много добре изглежда, нападам. Изпратихме другите, хапнахме по една палачинка и тръгваме към Созопол. Аня, кой ще видиш в Созопол? А брат ти? Не го забравя. Тръгваме към Созопол и там започва нашата трета почивка подред в Созопол. Също ще обикаляме там и наоколо, ще гледате клипове и влогове от местата, които ще посетим. Днес времето е много лошо, така че на плаж сигурно няма да отидем, но все пак ще заснемем добри кадри за вас. Другото, което е, понеже знаете, че отдавих дрона, писах на DJI, защото имаше застраховка и ще ми изпратят същия, като трябва да се плати 1/3 от цената на дрона, горе-долу, за да си получа благодарение на застраховката отново дрон, само че този дрон нещо не ми допада, затова купих още един, сега отиваме да го вземем, ще ви го покажа и него. Вече сме в Созопол и се вижда от тук яхт клуба, сега продължаваме към нашия хотел. И така, ето какво взехме за вас, за да гледате още кадри. DJI Mini 4K, това е Flymore комбото, което е с джойстик и още 3 батерии, за да издържа повече батерията. Като цялото, не да издържа повече, ами да се зареждат трите наведнъж и да имам повече време за снимки, така че ще гледате вече от този дрон. А междувременно чакаме да ни пратят и другия. Стигнахме вече, ето, на ресторант Механа Българи. Хотела ни е точно зад него. Ние сме по-надолу, другия. Добре, значи сме в следващия. Те са един до друг. И долу ни е плажа, де-факто. Сега ще отидем да хапнем в ресторанта и след това плаж днеска няма да има сигурно, защото вали дъжд. Ама ще видим като цяло. А пък ето тук Аня е работила миналата година. Значи Аня сега ме разкарва, това тук ни е до колата точно, мелничката и работи 24/7, има всякакви неща. А от тук се виждат дискотеките, ще посетим със сигурност някоя. Там била Елвиса, тук има бич барове, така че ще има кадри и от там. Настаняваме се в хотела и Аня влиза се едно си от тях. Аня, какво правиш? Колко съм работила и настанявала хора. Айде. Ето ния и стаята. Като цяло е нормална просторна стая, окей е за двама човека. В хотел Аполон сме. Доста прилично хотелче, сложиха ни на първия етаж, разбира се, заради това, че Аня е бременна и качването на стълби е трудно. А сега ще ви покажа гледката ни. Просто много яко. След малко ще излезем и ще ви го снимем отвън също. За да видите, наистина този хотел го препоръчвам със сигурност, просто е буквално на брега на морето, ето там се виждат четирите и шезлонгите. Ето това е ресторанта, който ви показахме от ДВ, там е работила Аня, сега брат и майка и работят в него. Това е хотела, в който сме ние, де-факто, и долу, веднага от хотела, има и китайски ресторант ето тук. Общо взето всичко ни е под ръка, наистина буквално сме на първа линия, което е супер, особено ако не ви се върви или пък ако имате бременна жена, както на случая. Ето тук се слиза на плажната алея, на плажната ивица по-скоро. Между другото, въпреки лошото време, въпреки че вали се виждат хора, където скъпат, даже аз също мисля да съм на тупа. Днес, в днешното видео, общо взето ще ви разясним просто къде сме, къде ще бъдем следващите 6 дни и от тази точка ще обикаляме по
българското Черноморие на други места, за да ви показваме интересни и нови места. А днес целим да ви покажем къде сме отседнали, какво представлява тук, какви са нещата, които ги имат тук като удобства и евентуално някои от барчеста. Капнахме днеска от задачки от път, затова малко почивка, ще поразуча новия дрон и след това продължаваме да ви показваме неща от тук. Да видите как се отваря дрон. Добре, ти го затваряш ли? Айде затвори го. Давай от начало ще почне. Мазикам съдиш, няма почне от начало, става го така. Така, след като това ни отвори дрона с зъбите, сега ще направим анбоксинг, за да видите какво представлява Flymore комбото. Flymore комбото, или там английски не ми е чак толкова добър на изговаряне, така че нека да видим какво включва комплекта. Какво е това сега? Има чантичка. Добре. В интерес на истината, този дрон го дава доста добре за снимане, ама да видим. А той същия като нашия Джойстика, да. Прилича много на този, между другото, който е нашия, на Неото, и чакаме Неото, но просто са с различен идентификационен номер. Това се води първа серия, но това е трета серия и не си пасват. Затова за всеки дрон си е отделно. Така. Това си е дронче. Я да го отворим сега да видим. Надявам се, дават го най-добро като качество в по-бюджетните дронове. Под по-бюджетни дронове са има преди до около 1000 лева, защото всички други са доста скъпи, а пък аз още съм неопитен, отдавих единия, така че нека да се придържаме към тези, които са на по-нормална цена. Така, добре, я да го видя сега. Тя бързо да махне всички стикери и работи, няма проблеми. Само, че между другото забравихме да купим карта с памети и сега след малко ще отидем от някъде да купим. Добре, я продължи да видим какво друго има в комплект. Дрона разбрахме. Това представлява дрона. Дават го доста по-добър от Неото. Тук влиза прахоляк и такива работи, което може да доведе до прецакване на перките и затова съм поръчал едни отгоре други неща, където ги скриват. Надявам се да дойдат скоро. Това са две батерии. Третата батерия да не е вътре. Ами, не знаем. Значи комплектът идва с зарядно за батерии. Тук има две батерии. Третата е на самия дрон. Значи 3 батерии имате. 3 батерии, една издържа около 31 минута го дават, така че и много трябва да внимавате да не нараните перките. Не, че не се продават отделно, даже не знам дали има резервни за Неото, имах резервни, тук май няма. Но въпросът е, че това нещо, ако се нарани, дрона спира да работи както трябва. Точно това е станало и с Неото и затова падна във водата. Имало е дефект на перк и чакам просто да ми изпратят новия. А междувременно не забравяйте, влизайте на Infinity Bulgaria и поръчвайте от яките часовници, защото просто свършват, остават супер малко бройки. Аз не мога повярвам какъв интерес има и колко много хора поръчахте с моя код TATU10 за още 10% отстъпка. Направо уникални са. На мен лично ми е малко голям и трябва да го коригирам, но просто все не ми остава време. Айде, газ на линк. А това беше анбоксинга от нас. Сега ще разучим дрона. Днеска най-вероятно няма да го пуснем, защото много духа, пък и влога е... Просто ви показваме, че се местим в Созопол сега. Когато снимаме Стария град, тогава реално ще ви покажем по-подробни кадри от дрона. Да, значи в интерес на истината има перки, които са резервни. Виждате, 4 са бе, Аня. Ето ги. 4000 кабелаци. Хубавото е, че идва с чанта в интерес на истината. Неото нямаше чанта и ме изнервеше. Сега ще спра видеото, за да мога да го регистрирам в DJI. Много е важно, когато си купувате продукт на DJI, предлагат да направите застраховка, която е за този модел, мисля, че беше около 130 лева, нещо такова. Добре е да си правите, защото ако случайно излети или падне в морето, за да ви пратят нов, следващите 2 години имате 2 пъти право на замяна, ако е излетял, и плащате някаква по-символична цена от сорта на, мисля, че за този модел беше около 240 лева, вместо да платите 600 само за дрона, което му е цялата цена. Затова е добре да имате такива застраховки в началото, като се учите. Има лепинки. Право. Отиваме да хапнем в механата, защото времето продължава да е много лошо, даже валя. Това е гледката от механата. Ето и механата. Аня е работила тук. Аня, липсва ли ти? Много.
Като дойдете ми се реве. Как искам да работя, знаеш ли? Много е готино, наистина. Сега няма толкова хора, ама днеска е лошо времето, иначе принципно е фул, пълни са. Така че... Ето го и брат си, който ни сервира. Давай го наводя, аз съм супчета ям. Мерси, Максим. Те него ще го изи снедница. Знаят, че аз не обичам рядък и ми донесоха гъст. Аня, ти ли каза? Напече слънце и с Максим след ресторанта, както се наядахме, докато е в почивка, отиваме малко да се възползваме от морето. С момента без Аня. Да. Друго, сега тъкмо, както сестра му няма да ни контролира, Максим, покажи какво си взехме. Взехме по една биричка. Да, за После бързо. след работа такивата ще И аз така си мисля. Супер е, добре, че има слънце вече, идеално. Просто където искаш. Тук говорихме как е тук има дупки и тук вече почти ме прелива. Ето виждате докъде съм. И като минавам напред, продължава да ме прелива. Е там в далечината има хора, където им е до коляното. Така че е на момент... И съдавиш. То няма и вълни, днеска е добре. Супер е. На там по-плитко ли става? Да, ето, виж. Максим, чакайте да плувам малко до там. В момента, значи вижте там докъде е, а вижте на мен е тук докъде ми е. Ето. И сега като давам напред и излизам. Покатерих се. Супер. Топ. Другото яко е, че там има водни колела, джетове и всякакви други такива за те от вас, където харесват това нещо. Аз не мога заради Аня, защото като е бременна няма как. И автоматично и аз няма как. Ходим на банан. На банан? Това е най-бавно. Може да е това, дето ни дърпат един от дните да се пуснем. Кака ти ще гледа само. От тук се вижда и хотела ни. Както и механата, където капнахме отдеве. Значи излезахме от водата. Ето тук има точно барче, където сме ние. Точно под хотела. А между другото от град Пловдив, момичета от Ботев Пловдив са на лагер. Там се виждат. Тук ритиха преди малко, ама докато изкарам телефона да снимам и те поизчезнаха. Там се виждат всъщност някои от тях. Много е готино като цяло. Супер е, тук също си е идеално за релакс общо взето. Само че, дали, ако сравняваме цени с Равда, тук си е доста по-скъп, нормално е. Наистина напече и рязко се напълни с хора от всякъде. Сега започнаха да идват пак. Влизаме отново във водата ние. За те от вас, които не знаят, там е новия град и зад нас също. Това цялото общо взето. А и там в далечината е стария град. И искам да ви обърна внимание да ви покажа. Вижте един дядо с една баба как си играят с топката. Надявам се на техните години да съм по същия начин. Браво на хората. Ева за което. Все повече са пълни плажа и вече е фул навсякъде. Прибрахме се от плажа. Времето продължава да е супер. Аня и тя дойде. Ето я. Въпреки че днеска беше студено и тя на плаж дойде само за малко за мухабет. Иначе през останалото време беше тук да се види приятелите и роднините. Това ще е днешния влог. Показахме ви в Созопол къде сме отседнали, какво представлява хотел. Наистина е много хубаво, защото е на първа линия. Морето е хубаво, пак ви казах, има дупки на места, затова внимавайте. Първо е плитко, после дълбоко, после пак плитко. Трябва да се внимава. Между другото една баба и с хвана кръг и щеш да се отдам, аз не ти казах, ма с на Аня брати я изкарахме от водата и жената ни благодари. Не беше българка, но все пак внимавайте, пазете се, защото не е шега работа. А пък следващите дни ще ви водим с нас до Стария град. Освен Стария град ще ви вземем на барчета, напред-назад. Така че просто следете ни, гледайте ни. А сега коментирайте, лайквайте и това помага на канала. А между другото само да ви кажа, всичките други, където пишете някакви тъпи коментари, продължайте, защото това дига видеото и достига до повече хора. Благодаря. Чао! Впрочем и преди да забравя да ви кажа,
за тези от вас, които сте фенове на спорта и най-вече футбола, оставям едно линкче към Instagram страница, в която може да разгледате топ тениски. Наистина, и ако желаете, може да им пишете. Ето тук излиза и може да видите, може да разгледате какви модели имат. Ако нещо ви допада и е вашия вкус, давайте, вие сте. Чао!